Нека да разгледаме няколко статистики, за да придобиете всъщност малко повече представа за inbound в LinkedIn и какво води до какво води всъщност споделянето на съдържание. 2 милиона статии, постове и видеа се публикуват всеки ден в LinkedIn. 91% от хората на високи позиции оценят LinkedIn като техен първи избор за професионално съдържание. Тоест, това, което всъщност ви разказах в предишните няколко лекции, че всичко, което правим в LinkedIn, има голям шанс да достигне директно до decision makers или хора, които са на ръководни позиции и могат да взимат решения за своите организации. Така че, ако искаме да достигнем до тях, да, първо можем чрез outbound проактивен подход, но и второ можем с наистина интересно и ценно съдържание, с което да ги спечели на наша страна, особено ако сме в по-нишов сегмент. 55% от хората на високи позиции, които договарят за взимането на решения, използват съдържанието в LinkedIn, за да преценят с коя компания партньор да работят. Тоест, това е част от първичният или от първичното проучване, което всяка една компания се прави в процеса на преговори. Голяма вероятността всъщност стигайки до етап на преговори, да не сте единствената компания, с която вашият потенциален клиент с компанията разговаря, защото особено ако са по-големи компании, винаги те искат да имат няколко опции като оферти, като варианти, за да могат да изберат най-правилно за тяхната организация. Съответно, на база на цялото ви позициониране в LinkedIn, вярвайте ми, това може да наведе доста, да наклони доста везните в ваша полза. Един от всеки 5 инвеститори споделят, че избират LinkedIn, когато искат да научат за дадена тема повече. Отново е свързано с нишовото съдържание и с събиране на адекватна обратна връзка от хората и от съответните пазари. 4 от 5 потребители в LinkedIn имат правото да взимат ръководни решения в своите организации. Тоест, виждате, че всъщност потребителите в LinkedIn генерално се фокусират около това да бъдат на една представителна извадка на по-квалифицирани хора или на хора, които са на по-ръководни позиции. Съответно, използвайки LinkedIn като канал, в сравнение с други социални мрежи за B2B продажби, всъщност LinkedIn има едно голямо предимство и това са именно хората, до които достига това съдържание.